Здравейте с новините по света и у нас в понеделник. Евролидерите се събират на извънреден съвет днес, за да обсъдят общи мерки за Европейския съюз срещу разпространението на новия щам на COVID-19, съобщи здравният министър Костадин Ангелов на брифинг тази нощ. Последните три самолета от Великобритания кацнаха у нас през нощта на летищата в София, Пловдив и Варна. Въпреки забраната за полети от острова, която влезе в сила от полунощ, за тези самолети беше направено изключение. Всички 667 пътници са поставени под карантина, с изключение на 8, които ще изчакат обратен полет в транзитни зони. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са две неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Министър Терзийски, по какъв начин ще контролирате пристигащите на сухопътни граници? Очаква се всички да твърдят, че идват от различни страни. Как ще разбирате, че всъщност са тръгнали от територията на Обединеното кралство? Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Ние се качихме при условие, че няма карантина тук. Взели сме това решение напълно съзнателно. След 3 часа полет, в който естествено ние няма как да променим нищо, слизаме и ни казва, че трябва да сме под карантина и на всичкото отгоре, доколкото разбирам, не знам дали съм ясен и точен, до 31 януари няма да има полети обратно. Общо не е добро утрото. Защо? Е, как защо? Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандемии. Общо има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Напълно е възможно новата мутация на коронавируса, която е установена във Великобритания, вече да циркулира и в България. Това каза в студиото на Денят започва вирусологът професор Радостина Александрова. Допълнителни проучвания ще установят дали и как той се различава от познатия щам на COVID-19. Професор Александрова обясни още, че новите ваксини повлияват широк спектър от вариациите на вируса. Но до момента голяма част от ваксините, които са така най-напред, те не са чак толкова много, те са изпробвани дали и как се взаимодействат с по-широко разпространените щамове на този коронавирус и до момента не са установени проблеми. Една и съща мутация може да възникне независимо и на различни места по света. Така че от тази гледна точка той може да е влязъл и в България. Спешна среща на европейските лидери заради новия щам на коронавируса открита за първи път в Великобритания. Отвъд Ла-Манша премиерът Борис Джонсън ще председателства извънредно заседание на Комитета за извънредни ситуации КОБРА. Ще бъде обсъдено решението на редица европейски държави да ограничат транспортните връзки с Обединеното кралство. Канада е поредната държава, която спря полетите от Обединеното кралство за 72 часа. Какво преживяват засегнатите пътници? Вижте в репортажа на Ива Стойкова. От полунощ Франция наложи 48-часова забрана за преминаване на хора от Великобритания с всички видове транспорт. Този времеви прозорец ще даде време за координиране на действията на 27-те страни членки, изтъкват френските власти. В момента отделни страни взеха решение да затворят въздушните си пространства за полети от острова. Това обърка плановете на много хора, които искаха да са с близките си за празниците. Това е катастрофа, истинска катастрофа. Не съм се прибирала във Франция от август. Белгия прекъсна въздушните, но и железопътните си връзки с острова. Преди това да се случи, част от желащите да пътуват успяха да го направят с последния влак на Евростар от Брюксел. Връщам се във Великобритания. Влакът ми беше за утре вечер, но ми се обадиха, че е отменен и ако искам да напусна Белгия, трябва да го направя веднага. Не по-различна беше ситуацията на летищата. В Мадрид, освен неизвестни, имаше и критики. Когато пристигнахме в Мадрид, ни попитаха дали имаме QR-код и отрицателен PCR-тест. Но ако трябва да сме честни, не ни поискаха документ.
Това е несериозно. Британските власти съобщиха в събота за новия щам на COVID-19, който е до 70% по-заразен. Наложените в Англия ограничения срещу разпространението на мутацията междувременно надхвърлиха нейните граници. Няма яснота дали Европейският съюз и Великобритания са постигнали споразумение за бъдещите си търговски отношения. Ръководителят на координационната група за Брекзит в Европейския парламент Дейвид Макалистър съобщи, че тази сутрин свиква извънредна среща на координационната група, за да бъдат обсъдени следващите стъпки. Главният европейски преговарящ Мишел Барние посочи, че преговорите са достигнали решителен момент и продължават. Днес данните за разпространение на коронавирус у нас показват 166 новозаразени, но при направени 790 PCR теста. Това означава, че положителните проби са 21% от изследваните. 1732 са излекувани за последното денонощие, починали са 58 души. В болница се лекуват 6624 пациенти. 536 от тях са в интензивно отделение според данните на единия информационен портал към полунощ. Завършваме с картина от плажовете на Рио-де-Жанейро, които буквално се препълниха с настъпването на лятото в южното полукълбо. Повечето хора не носеха маски и не пазеха дистанция, въпреки че пандемията в Бразилия съвсем не е приключила. Струпването на популярни плажове като Копакабана и Ипанема разтревожи властите. През последните дни в страната беше отчетен нов дневен рекорд на новите случаи на COVID-19. А у нас след няколко часа настъпва астрономическата зима. Какво време ни очаква? Владимир Ковачев със синоптичната прогноза след секунди. Останете с програмата на БНТ. Здравейте! Днес в по-голямата част от страната ще бъде облачно, а в близките часове на много места ще бъде и мъгливо. Ще има слаби превалявания от дъжд на повече места в Източна България, включително и по Черноморието, а в северо-източните райони дъждът ще се примесва с сняг. Около и след обяд в Югозападна България ще има и временни разкъсвания на облачността. В източните райони от страната ще духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса, в столицата около 4. Предимно облачно ще бъде и в планините, на места са слаби валежи от сняг. Ще продължи да духа слаб до умерен северозападен вятър. Ще прониква по-студен въздух и температурите ще се понижат. Максималните в курортите ще бъдат от минус 1 градус на Алеко, около 2 градуса в Боровец и Пампорово, до около 7 градуса в Банско. Това е прогнозата за времето. Останете с БНТ.